Гледам новините тук за дядо Неофит, вечна му памет, и не знам защо в съзнанието ми излиза една сцена от филма "Воден свят" с Кевин Костнър, където пиратите движеха там едни трупове, за да привличат главните герои в капан. Движиха с въжета ръцете им и в главата ми се появи изродената мисъл, че това са нашите управници, дърпат и викат: "Млади хора, връщайте се в България, ние сме православни!" А младите хора по свой си начин, умрели на Запад, махат и викат: "Не можеме, имаме ипотеки, чак на пенсия, след 75. Та така, по този случай една количка.